шансовете да продължи пътя към Токио. Вчера те бяха един от най-така чистите отбори, които представиха композиции от много висока класа. Водеше ги Камелия Дунавска, нашата световна шампионка от ансамбъла в Варна 87-ма. Япония 21-350, Азербайджан 20.400, трети поред Украина. Четвърти в многобоя, четвърти и в квалификациите на топки и въжета. Крака. Това е доста рисковано. Рисковано и се добавя и допълнителна десета, когато се хвърли уреда без ръце. И всъщност това беше и двоен уред, тъй като изхвърли едновременно две въжета, така че допълнително има още две десети. Много стилни, много елегантни, с изключително сложна композиция. Ние сме свикнали да ги виждаме в по-класически стил, дори с друг тип костюми, строги, стилни. А в случая целите блестели в злато, като че ли символът на това световно първенство, оповестен предварително на всички страни участнички, предизвика гимнастички и треньорки да се появят в София с много, как да кажа, златни, блестящи екипи. Виждате този фрагмент и в триката на украинките. Комплексни гимнастички, технични, гъвкави, артистични. Винаги са били такива, винаги са били най-ръстовите, най-красивите момичета. С една безупречна подготовка по отношение на играта с тяло. Най-добрият пример за това е Ана Бессонова, безспорната любимка на публиката в продължение на доста години, която най-накрая стана световна шампионка към края на своята кариера. Украинките повеждат във временното класиране.